старче, и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. Може би за това, че къщи беше традиция, ние двамата с баща ми бяхме нещо като синя коалиция. От малък съм си лескарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. С тях пияни от радост ликуваха стадионите. Ех, такава игра правят само шампионите. Финтира с колена, а гуди страшен удар от волена бол. Левски вкарва гол. Левски рок-н-рол. Левски рок-н-рол. Левски вкарва гол. След гол. Здравейте, лескари, добре дошли отново. Това е Трибуна Левски. Около колко 2 часа ли минаха вече от края на двобоя след който завърши 1-1 национален стадион Васил Левски срещу ЦСКА-София. С Богдан ще си говорим и разбира се с всички вас защо се стигна до този хикс, какво може да направим по-добре. Здрасти, Богдане, как беше на стадиона положението? Здрасти, Кала, здравейте на всички. Аз преди да започна по същество, доколкото е възможно въобще, ще започна от там, че ако сбъркам някъде в нещо фактологично, моля да ми простите, защото във В сектор беше толкова голяма лудница, че аз матча не гледах го естествено, но със сигурност съм пропуснал някои детайли и така нататък. Беше много пълно, много пълно. В един момент се отвориха вратите и извеждаха хора към клетка, така наречената клетка между Б и В, защото то просто имам чувство, че целият стадион влизаше в пресходовете, които са от страната на В сектор към Б. Нали, там има такива административна част на националния стадион, точно отдолу където са, по средата. И имам чувство, че повечето хора просто влизаха от тази страна и то беше толкова, нямам представа, по телевизията може би се е видяло колко е било пълно в другия край. Ти ще кажеш по-добре, може би, но
но от тази гледна точка просто искам да направя тази бележка. Иначе за матча, за мен лично Левски спусна победата днес. Не мисля, че това е някакво откровение. Чистите положения бяха за нас. И освен гола, и на Уелтън две положения, и на края на Роналдо. Сега колко са чисти, вече е друг въпрос. Дори ако вземем за отправна точка така нареченото XG. Аз лично смятам, че днес изключая за жалост Пламен Андреев. Ще поговорим това нещо, въпреки че аз не мисля, че трябва да влизаме в някакви излишни критики. Да, Пламен Андреев за мен изигра днес най-слабия си матч за Левски, категорично. Не само заради грешката при гола и първото по време имаше две много, така смея да кажа, посредствени изяви, меко казано. Но от тази гледна точка ми се струва, че останалите резервите не би ги коментирал толкова по същество, но поне от титулярите останалите за мен изиграха много добър матч. Добре, аз ще почна от малко по-преди това, преди да започне матча. Разбрах от приятели, че е имало проблеми с влизането на стадиона или по-скоро въобще с достигането до стадиона, заради странното решение на община, полиция, не знам кой се занимава с тия неща, кой отговаря, кое шествие откъде да мине, тъй като са решили феновете на противника да тръгнат от Кравай и да стигнат до Царевец, там и Орлов мост. Което е много странно. Те следващия път, ако решат да тръгнат от Хилтън или от Тодор Александров, пак ли нещо трябва да се съобрази? Разбрах, че имало 6, което е започнало от НДК, което е някакво... Така, пресичани са. Имало е пресичане на пътя, затова едното шествие е спряно. Тоест нашето или много хора по-скоро, които е трябвало да преминат по нормалния си маршрут към стадиона през граф Игнатиев и от тази страна на София, са били спряни, за да може да минава шествието от Кравай на противниковите фенове. Слаба организация полицейска, за да се стигне до момента, в който, както ти казваш, претъпкано в В сектор от към Б, същевременно на телевизията мога ти кажа, че може би до средата на... може би целият матч си беше почти празно в тази част от към Г. В от към Г. Беше доста по-реха. Точно, защото са се натъпкали всички, закъснявайки за матч, всички са влезнали през най-близките входове на В сектор. Защото в България така или иначе не се спазват тези неща за входове и блокове и места, да не говорим. Моята теория е, че всички са влизали през входовете от страната на В към Б, най-вероятно е верно. Да, тук се разразила, разбира се, дискусия за дали грешката е изцяло на Пламен Андреев. Моето мнение е малко по-особено. Разбира се, и той има своята вина за гола, но цялостно. Цялостно и усещаме като фен. Извинявай, че те прекъсвам, не съм гледал и повторения никакви, така разбрах. Че. Добре. Като фенове, разбира се, нормално се чувстваме, че сме изпуснали победата. Реално матчът може да завърши и наистина в двете посоки, защото след изравнителния гол, нашите бяха малко стъписани и няколко минутки по-късно имаше фрапантна грешка отново в нашата защита, където на зон не можа да. Беше му попречено много добре от. Петрисно не можа да вкара, може да стане 2 на 1 в рамките на 2-3 минути, ако не се лъжа. Така че нещата можеха да отидат и в двете посоки. Въпросът е следния. Според мен, ако не беше тази грешка в началото на втората част, те не изглеждаха като отбор, който може да ни вкара гол близките часове. Правеха положение. И цялата им тактика през повечето време беше изнасяне през средата, топката през средата, тя стига до центъра, завърта се юга, дава и отпред, прехвърля защитата нашата и чакаме да на техните нападатели, нали, да направят нещо. Това им беше тактиката през повечето от матча, така ми се, това ми направи впечатление на мене. Иначе, Левски смело мога да кажа, че нека да почне по друг начин. Съдийството изглежда в момента много приятно. Беше, нали, много нормално, без да прави огромно впечатление. Сено си свършили добре работата, което може би да кажем, че е така. Имаме някои забележки, но това е съвсем нормално като фенове. Не смятам, че е повлиял на матча, но Левски в третата минута на второто по време просто му реши проблемите. Иначе щяха да се опитва да го бутат по всякакъв начин матча до Хикс. Като при изравняването вече понакъса повече играта. При спречкването пред нашата врата, там след едно изчистване на юга, нещо се реши да се прави на мъж на Рикардиньо. Четирите жълти картона бяха точно това нещо. Да ги успокои абсолютно всички. Значи, 4 жълти картона за такова нещо, при положение, че нищо кой знае какво не беше станало, е направо смешно за мене.
При това положение дигаш картон на Юга, който се ежи без никаква причина, защото е изчистил топка и реши, че е станал Пауло Малдини, се е превърнал и преши да се прави на мъж. Даваш му жълт картон и приключва ситуацията. Само че Гидженов даде 4 жълти картона по 2 на всеки отбор, абсолютно за да успокои нещата и да вкара мача в този коловоз, който да си свърши към, за Хикс. 6 минути продължение даде, свири на 6 и малко, съвсем очаквано и никаква изненада. ВАР нямаше никакви намеси. Естествено, аз не съм очаквал да има намеси при положение, че... То нямаше и причина според мен. Не, нямаше причина, но не съм и очаквал да има кой знае каква причина при положение, че онзи ден след тия фрапиращи неща, онзи господин, който гледаше злобничко, всеки, който му задава неудобен въпрос, беше шел да гледа злобничко на тая нелепа и смешна пресконференция, която даваха 7-те космонавта. Става про за Кабаков, разбира се. Той едва ли ще... Не се съмнявам, че ще викнат за този матч, е имало причина да викнат съдията за каквото и да е, при положение, че с Лудогорец. Той каза, че не е видял по протокол нито една причина да викне. Подиграни се в очите за пореден път. И то он доста нагло, между другото, и без очи. Аз тогава не съм имал възможност да коментирам, затова сега го включвам така в изказването си. В началото ние се опитахме пак да стартираме силно, но не ни се получи, имаше пак грешки в изнасянето, можеха да ни вкарат гол, т.е. всъщност ни вкараха гол, но той беше, нали, засадата беше 2-3 метра на зона, след като ни откраднаха топката там. При тази ситуация обаче... Айде, малко да няма 10 минути един човек, смисъл... Това точно ти да го кажеш, не върви. Не, напротив да ти кажа. Давай. Вие с Фичо говорите по-дълго от мен. Това е много странно. Ще го засечем. Само да задава ситуацията да ти кажа, защото Хайнц там, ако беше малко по-бързо му реагирал, може да стане много лошо. Защото той реагира рефлексно такова. Да. Нали, най-логичното е да подадеш на нападателя, който очевидно е в засада. Но това беше първата грешка на плана. След това имаше втора при центриране, където висна тотално и вече третата е при гола. Не съм гледал гола и в равно време се стои, че там някой от защитниците, предполагам, че Кристиан трябва да е бил, може да реагира по-добре. Гола беше много подобен, между другото, на този на Хамрун, втория. Не знам дали ще се съгласиш, като гол. Вратаря и защитника тръгват, нападателя ги изпреварва, след което се връща топката и се стреля отгоре-долу сходна позиция към вратата. Да. Има нещо подобно, но там беше съвсем друг вид грешката. Не е друг вид, между другото. Така и така го отвори тази тема за техния гол. Грешката първоначално още, в самото начало е, че излиза Пламен при положение, че с нападателя има защитник. Това е първата. Втората е комуникация. Да. Но в следващия момент той може да легне и да си я фане, нали, лягайки вратарски, да я хване топката, не се опитва да играе с крак. Другото нещо. Лоша комуникация с Кристиан Димитров и той може да изчисти, като вижда, че не са окей неща. Не знам, абсурдно е да остават при това нещо, да получим гол. След това Кристиан Димитров, между другото, малко дезориентира, не знам какво стана, но вместо да отиде директно да затвори Линцет, той тръгна да покрива вратата и по този начин остави Линцет сам да на спокойствие да решава какво да прави и той я вкара в близкия гол. Това на мен е максимално. Далече не съм гледал повторение. Това го видях на повторението, да, доста подробно. Но първоначалната грешка е на това въобще, че вратаря, както и Ники Михайлов срещу Хамрун, понеже ти го спомена, излезнаха при положение, че с нападател има защитник, което означава, че вратаря не би трябвало да седи около вратата. Така. Но първото по време. Понатиснаха ни в началото, но се поокупитихме, което доведе и до логично до гола на Роналдо. Между другото, много добро отиграване на Роналдо. Върна се малко назад, за да посрещне топката. Много хубав удар, силен с глава в обратния ъгъл. Нещо, което рядко виждаме поне от него. Или аз поне нямам спомен. Няма се ми поправите, ако греша. Роналдо ни е гол майстор от началото на сезона с 6 гола. Има един футболист, да. Така е, но с заглава, ударите с глава пред по този начин. Това е доста хубав, много приятен гол.
В 41-та минута, между това малко 2 минути някъде преди гола, беше спестен един жълт картон на Шакич при положението, той задържа Роналдо. Щяхме да имаме числено преимущество, една изсипана топка напред. Роналдо се завъртя и щеше да вземе топката, но Шакич го прегърне и го свали. Този ли е пред... левия бек, извинявай, защото не му знам името. Мисля, че да. 17-ти номер. Мисля, че ги знам по номерал, ние ли? Сега ще го проверя, де, но мисля, че е той. Да, така. Той е, да. Той е по-бавен от... Той е Шакич, точно така, 17. Тотално го сгъна. Точно така. Въпросна ситуация, това си беше за жълт картон. Он абсолютно нарисуван, той го спести тогава, но тогава матчът беше още 0-0. Така че може да разбереме какъв му е бил подхода. След това... Уелтън лежеше, между другото, там въобще не се разгледа, аз не видях какво е станало. Дори по телевизията съм ти казал, че не дадоха подробно повторение какво случи, защо Уелтън лежеше по време на нашия гол. В смисъл, беше близо до, не съм сигурен, Махмутович или Караясо беше там, не съм сигурен кой, или Торицов беше около него. Сега в момента абсолютно не ми е в главата какво се, кой беше около него. Той падна, но съдята естествено не реагира, не са го и викали. После не знам въобще, пак ти казвам, какво е станало. Но успяхме да отбележим гола и трагично начало на второто полувреме с получаване веднага на този гол. Наивно, аз би го прелил и като колективна грешка в даден аспект, но ясно, че вратара просто не трябваше да е там в тази ситуация. Споменах вече, че пробваха над 10 пъти пробваха едно и също това изнасяне на топката през централния защитник, халф, юга или някой от колегите му в средата и изсипване, директно се обръщат и изсипват топката зад нашата защита. Това го пробваха сигурно 10 пъти. 2-3 пъти се получи и ще се получи. С дълги топки, а ние вече да. Точно тия централни защитници, пък и крайните са доста свикнали, плюс Краев. Така, да, аз лично, да, абсолютно. Аз лично не разбрах, що в един момент заиграхме с трима дефанзивни халфа пред четиримата в защита. Това ми беше много странно, защото в един момент играхме с Краев, Кап и Чандъров едновременно. Да. Което ми се струва твърде предпазливо при положение, че ние си ги натискахме тогава. Ние си ги натискахме, да. Те няма... Не е да пазим нещо резултат или нещо подобно. Доста беше странно. Да. Така, за смените също ще кажа, но те са малко по-късно в развитието на матча. Бях задачен от някой. Разбира се, за едната всички се сещаме, но... след няколко минутки до там. Нещо, което пропуснах преди секунди, Уелтън... Трябваше това нещо да го направи и да го превърне в гол. Дали той да го вкара да копне топката. Когато откраднаха топката, той мина покрай двама защитници на ЦСКА София, включително Торицов. Това е второто по време, началото при 1-0. Можеше да стане 2-0 и просто да отиде в съвсем друго настроение и развитие матча. Много несериозно, според мен, отиграване на Уелтън тогава. Бия по земя в близкия ъгъл, при положение, че излезе само вратара, в близкия ъгъл да биеш по земя. Много странно решение беше това. Не знам. С крак му изби босато. Нелепо. Копваш я, даваш, имаш и други футболисти в наказателното, ако не се лъжа, тогава нахлуваха също. Както и да е. Несериозно, според мен, беше това така доста аристократично го пропусна. Имаше още един пропуск, който така много хубаво влезна по фланга, нахлува в наказателното поле, финтирайки още пак двама от защитниците на противника и я би в далечния ъгъл. Много хубаво изглеждаше топката, сякаш може да влезе, но не влезна. В този момент чакаха двама човека топката, Рикардиньо и Фадига. Фадига още играеше в този момент. За черите жълти картона казах едно соломоновско решение, което с цел да окрути матча. На 4 човека добре, като даде жълти картони. Е ясно какво се случва с тяхното поведение за напред. Срещата и смените. За смяната на Чандъров да влезе на място на Фадига, какво мислиш? Ние реално погледнато, друг освен Чандъров халф нямаме на пекът. Добре, и следваш Фадига изглежда. Мен не ми изглеждаше нито изморен, нито беше с жълт картон. С жълт картон беше Митков, който знаем, че Фадига... си прави фалове. Честно казано, не че е изиграл някакъв слаб матч. Не мисля, че нещо, някаква страшна глупост е направил, но не знам, мен ми се струва, че в офанзивен план се изисква малко повече от него.
в такива мачове. И наистина е много, много жалко ситуацията с шестия човек извън Европейския съюз, тъй като в такива мачове със сигурност може да помогне Дарлан. Така че... Дарлан, да. За Дарлан също ще поговорим, защото той... Това според мен може да повлияе на самочувствието за напред. В крайна сметка, той когато е взиман в клуба, се е знаел, че ще го има този проблем. Може би вече е било започнато някакви, нали, така, процедурите за изкарване на паспорта на някои. Чакай, може би. Чакай, може би. Значи не много по-отдавна са били. В смисъл, нямаме напредък. За да са стигнали до президентството, тия процедури според мен са почнати преди поне 4, да не кажа повече месеца. Окей, добре. Съгласен, супер, но няма, но все още имаме проблем. Между другото, към излиза нотификация, понеже моите приятели от Юнайтед се мъчат срещу гранда Брентфорд на Олд Трафорд, са изравнили в 90-те. Брентфорд са много приятно, обаче, извиня. Много, да, няма значение. Дали. Брентфорд е квартал на Лондон. Поредният квартал на Лондон с отбор в Премьер Лиг, но да, но се мъча срещу тях. Какъв гол му влезе на... Между другото, когато обвиняваме нашото момче Пламен Андреев, просто трябва да видите гола днеска, поредния гол, който вкарват на Манчестър Юнайтед на Онана. Той е като холограма, просто всичко минава през него. Както и да е, спираме по тази тема. Грешки просто футболистите правят, да, каза за Пламен, бидейки хора. За Дарлан, да, това, че ще можем повлияе и на самочувствието. Аз не е приятно това, че винаги не го оставят. За мен е Рикардиньо, какво направи според тебе този матч? Опитваше се от време на време да се връща малко и с преса да помага. Нищо интересно аз не видях, не се срещам. Някой каза, видях коментар по-рано, че не са го захранвали стопки, няма пасове от Уелтън, че не му е дал нито една топка. Съгласен съм, но реално той също трябва да е на позиция да се открива, да търси топката, да търси да се открива по-добре. Имаше едно нахуване хубаво на Уелтън пак първото по време, където той просто отново беше по-назад и не можа да се сече центрирането на Уелтън, което пак беше и по-силничко и така нататък. Да не влизаме в тия подробности. Много хубаво впечатление ми направи центриранията. Ние от включително, нали, за гола, което не беше статично положение, но статични положения те завършваха с удар. За съжаление, не безрезултатно, но завършваха с удар. Ние обрахме всички тия високи топки в наказателното поле, когато атакуваме, което ми направи много добро впечатление. Не го очаквах чак толкова да е. Мен ми се иска да отбележа още едно нещо, което съм го споменавал и преди. Днес имаше, мисля, че една такава ситуация, но от началото на сезона аз лично се сещам поне за 5 случая, в които крилото ляво или дясно, т.е. Уелтън или Роналдо, влиза до аут линията, центрира остро по земята, или не по, може да не е по земята, но в повече случаи е по земя. Днес мисля, че не беше по земя. Първото по време беше. Топката минава горе-долу по линията на малкото наказателно поле и няма кой да я засече. И в такива случаи разбирам, когато хората критикуват Рикардиньо. Защото, нали, казваме, ама те не му създават положение. Е, ако това не е положение за централен нападател, и не знам дали са се разбрали на тренировка, дали го тренира достатъчно и така нататък, но в такива ситуации трябва да бъде ясно. Топката дали ще се центрира там горе-долу по линията на малкото наказателно поле, дали ще се, така наречения на английски cutback, ще се върне към точката на дуспата и така нататък. Но много често от началото на сезона, защото примерно един път на 2-3 мача си е доста така сериозен интензитет, такива положения трябва да се вкарват. И днес, според мен, беше също такова. Още повече, като имаш толкова рязък флангови играч като Уелтън, който между другото още веднъж се спаси от картон и ще играе следващия мач, ако всичко е наред. Така е, да. Дано този мач да е? Да е с публик. Заради ракетите. Е, какво да накажеш, и двата отбора е за публик, така ли? Еми, не защото те не мислят, че имат предупреждаване за решаване от домакинство. Аха, разбрахте. Да, ема то беше двустранно, така че едва ли само един отбор мога да накажа, само защото има някакво предупреждение. Ема на теория един я мога да го накажат с предупреждението за...
следващото, а пък другия с предупреждение. Е, да, да, да. Но, да. Принципно, да. Говоря принципно. Така е. В крайна сметка, да, тук виждам един коментар на Светлана Стоянов. От една страна Хигзът е добър развой. Ако ни бяха карали втори гол и грешката на Джемели и бяхме паднали, добро ще да е обезверен, паднал духом след паузата. Има го и това със сигурност. Няма две мнения, че Хигзът е по-добре от загуба в този матч, но пък е най-така резултата, който всички очаквахме и който пак сме с усещането, въпреки грешките и техните пропуски, ние сме усещали, че може да че сме ги изпуснали. Аз съм сигурен, че и те са усещали, че са ни изпуснали нас. Така че това е нормално за феновете. Ние гледаме по-фенски, аз съм казвал и друг път, аз гледам по-запален, по-фенски и на мачовете. След това тук, когато си говорим, отколкото не мога да съм анализатор като от DM-а или от Sky Sport. Нямам и намерение. Така. Ами, доста коментари са се събрали. Някой съм отделил. Стоян Карамихалев, не купим ли вратар, ще страдаме. Аз щях да го сменя на почивка, да казва той. Аз мятам, че не трябва да сме толкова резки. Цялото ми уважение, резки. Това са пълни глупости, извинявам се. Не, мога да смениш вратар, ти ще го спасипеш. Да, това не, е, знаете, вижте сега. Дайте да не забравяме, че този човек е на 19 години. Да, първо, няма добър вратар със слаба защита. Значи, ако защитата ти е много слаба, отзад и Мануел Нойер в най-добрите му години да сложи, той ще изглежда слаб. И обратно. Плюс това, тук говорим за не 19, то няма 19, то е на 18 още. Значи, няма човек на този свят, няма бизнес на този свят, няма каквото и да е било на този свят, който да се развива е така. Тоест, постоянно да става по-добър. Хората се развиват е така. Винаги ще има спадове. Значи, миналата година Пацо имаше един такъв спад, където му вкараха няколко гола отдалече. После дигна нивото и за мен е много добре работи с Божидар Митрев, въпреки че има коментари в обратния смисъл. Сега пак има спад надолу. И аз съм убеден, че после пак ще има нагоре. Няма как такава крива да има нагоре. Ако стои на пейката, докато стане на 20, както казва Ники Павлов, как се развива? Кой се развива като играч? Да, разбирам, и мен ми се иска, нали, само да няма грешки, ама те всъщност растежа на всеки става с грешките. Това е положението. Така е, съгласен съм, затова аз не в никакъв случай не искам да посочваме с пръст Пламен Андреев, защото той със сигурност не е виновника, за да не спечелим днес приложение, че имахме и още положения. Не бяхме по-добри отбор през целия матч. Тоест, не през целия матч бяхме по-добри отбор. Не знам ли ще разбере правилно това, което искам да кажа. Междувременно само видях, че Скот Мактомини е вкарал в третата и в седмата минута на добавеното време за Манчестър Юнайтед и Манчестър Юнайтед обръща матч. Тоест, той завършил вече. Така. Няма какво да се сърдим на Рикардино, като Уелтън веднъж не го потърси в атака, пише Ивало Колев, това, което бях видял по-рано коментара. Ние не създадохме толкова положение за Рикардино, че да го обвиняваме в нещо, но аз, както казах, малко съм на мнение, че и той може да е по-активен. Положението е такова, че малко сякаш на Биол Бари в началото напомня ситуацията. Знаеме, че може нещо, ама не се получава. Играе с топката 4 пъти в матча. Така. Рикардиньо, знаете ли, на мене концептуално Рикардиньо не ми се вписва в Левски с Уелтън и с Роналдо. Без да се прави на някакъв голям специалист, а за мен Уелтън и Роналдо с Бари бяха по-добри. И затова е, защото Билал е, според мен лично, Билал е нападател, който е алтруист. Тоест той играе за другите. В смисъл, че той е такъв, че другите да блестят около него повече. С пресата, с това, че се връща назад, че ангажира така нататък. Тоест, той върши това, което по-добре, това, което Джимили прави като фалшива деветка, защото е по-нападател. Нали? Тоест нападател, който играе фалшива деветка, а не халф, който играе фалшива деветка. Когато имаш нападатели, който Роналдо, който си е, може би, по-скоро нападател, нали? Днеска да го доказа, 6 гола от началото на сезона, и Уелтън, който влиза навътре и стреля. Значи, това са крила, които са стрелящи крила. Тоест, от тях очакваш да падат головете. В такъв случай, третия човек
По-скоро трябва да е такъв, който да ангажира, така че да се освобождават пространства за другите двама да стрелят. Поне това е моето мнение. Тоест, Рикардиньо е по-скоро нападател, който за не... той чака за него да му се... Той не, не че го чака, той е достатъчно агресивен и помага, макар че преста не му е толкова ефективна, колкото на Билал. Но самия Рикардиньо е, е по-скоро консуматор и, и за него да се създават положения. Както прино Цунами му подаде в Крумовград на Коматево, както му подадоха за, за Локо Пловдив, където вкара, въпреки че изтърва два гола още след това. Там, нали, так, такъв тип нападател е. Не Уелтън и Роналдо на него да подават. Другите, нали, разбрам идеята. Да. Така е, да. Са, Тодор Иванов пише, извинявай, Тодор Иванов пише, Богданов в ролята на, на Рики е в същата като на Билал. Да, да, ама всеки футболист първо си има такива характеристики, чисто игрови, пък и не само игрови, ми и тук в главата. Тоест, дали, дали той пасва в тази роля точно, която пасваше за Билал. Нали? Това всъщност е въпрос. Естествено и по-други футболисти, халфата линия беше по-различна. Те в един момент реално играеха Краев с Миланов и с Жор. Жор, Филип и Жор. Така че и това също е така. Факт е, верно. Да, така, продължаваме с коментарите. Ивайло Пайко... не, не е този. Ивайло Колев. Няма какво да се сърдим на Рикардиньо, като Уелтън веднъж не го потърсил. А не, това е... Мачи вече се... чета едно и също. Николай Николов, това е коментара, който търса. Напомен му трябва опита на класен вратар за конкуренция, защото се вижда, че не се развива изобщо, а даже едното му добро качество, хладнокръвност, почва да се губи. Два мача, три гола срещу Литекс. После имаше в коментарите, нали, така и опровержение, защото де-факто той е от 6 мача, има 4 сухи мрежи срещу тях, но тук става дума за нещо друго, е по-важната част. Той наистина няма конкуренция, защото изглежда Николай Михайлов явно сякаш се е примирил с това, че няма повече да пази или ще влиза само в някакви ситуации, когато няма е неизбежно. Така ли ти изглежда на тебе? Защото имам чувство, че няма никаква мотивация в... Не знам. Аз лично в неговата ситуация даже бих казал, че как да, го, как да се изразя? Той показва, че самия факт, че той показва, че няма, не че няма желание да играе, той силно има желание да играе, но това не е проблем за него. Би трябвало да е стимулиращо за Пламен. Той, защото той му дава възможност да се развива по този начин. Защото представи си да имаш опитен вратар на пейката, който постоянно мрънка, че трябва да играе, защото титуляр е 19 годишен. Да. И всъщност Николай Михайлов е дебютирал за Левски преди Пламен Андреев да се роди, ако не бъркам. Или, или горе-долу, нали, примерно, защото не съм сигурен. Може би на 16 не е имал дебют още. Ама обзето Пламен е ходил още и е викал бубу, нали, преди когато Ники Михайлов е дебютирал за Левски. Да. Виктор Игов тук е нахранил сериозно Ники Александров. Сега ви кажа, че понеже няма възможност да гледам матча, го слушах по радиото. То не беше хвалби, последно, че има ли повече публика и т.н. Между това за повечето публика... Честно казвам. Беше само в началото така изглеждаше и докато не се разбра, че всъщност фенове на Левски влезнаха след 10-15 минута. Да, но само да кажа нещо. Няма да мерим сега дали те са с 1000 повече, с 1000 повече. Така. Това е най-посетения матч, който не е финал за купа в България, в българското първенство от не знам колко години, може би това век. Значи, със сигурност най-посетения матч този век беше финал за купата. На този матч имаше може би към 40 000 души. Нали, защото при нас беше трима на две седалки, да не кажа двама на една. Да. Нали, може би към 40 000. Днес имаше може би около 31-2 000 на стадиона. 30 000, да. На око, което със сигурност е най-посетения матч в България между два българска хора. Говорим, който не е финал. Което е похвално. Така е. Похвално и приятно. То какво оправдание можеш да имаш днес, да не отидеш на матч? На обяд в събота, на хубаво време. Мен не се дошло от това слънцето. Така. Виктор Станчев, с едно интересно включване, което аз бях направен впечатление, но съм пропуснал да си го отбележа.
Рики и Уелтън цял мач се караха. Между другото, Уелтън от самото начало, сигурно петата минута почна нещо да ръкомаха и да се кара с съотборници. Мисля, че първия път даже беше с Цунами, после с Рикардиньо, нещо сякаш не е наред. Сега не искаме някакви спекулации да правим, нямам нищо конкретно предвид или нещо друго, което ние да знаем, а някой друг да не знае. Просто това, което виждаме от днес от мача. Уелтън се караше доста често със своите съотборници и недоволстваше някой път доста така отявлено и неприкрито. Направете впечатление това, видяхте ли? Той пред две сектора го направи няколко пъти, даже имаше някакво избухване. Честно казвам, не съм се загледал в това нещо. Което не е характерно по принцип за друг. Не е направил такова впечатление, че може и да го имало, не казвам. Аз затова започнах с думите, че имаше хора нали, хубаво, страхотно е, че има деца качени на рамените на бащите си и така нататък, на раменете, така че не мога да... Ако съм пропуснал нещо, се извинявам, просто нямаше как. Разбрахте. Между другото имаше кадри много неприятни с престрелките на полувремето, как бащи така изнасяха децата си нагоре, може би към изхода. Доста беше неприятни сцените на полувремето, но не за първи път. Аз когато бях на мача, когато изпусна дуспата в края попето, в същия случай беше пак на полувремето. Добре, синя доминация казва, трябва да се гласува доверие на Пацо до края на полусезона, има добра цена за сега и да се продаде, за тези пари ще вземем Хоркаш и още един като него. С това безкрайно доверие сме и ние сме си виновни, казва той. Хоркаш, да, договор му бил до 24-та година, не е подновен, това дали ще може да го вземе, вече е съвсем, съвсем отделен въпрос. Със сигурност Тирето бяха по-слаби отбор, казва Виктор Станчев. Какво мислиш за последните два коментара? За Хоркаш дали да взимаме и... Аз съм против. Аз смятам, че Пламен Андреев трябва да е титулярния вратар на Левски. Поне още сезон-два, да не кажа повече. Вече зависимост как се развие. Ако, нали, естествено, ако пък видим, че регресът е тотален, нали, но аз не го вярвам. За мен е това просто един спад. Естествено, има коментари в смисъл, че защитата като цяло е по-слаба, което е факт, между другото, защото ние от началото на сезона имаме три мача, говоря за първенство, имаме три мача, в които имаме допуснати по два гола. Ние затова ги загубихме. А всъщност два от трите загубихме. Нали? Да. Така че много, много рядко Левски в предишни сезони, между другото, не само този предния с Мари Стоилов и Цанко Цветанов и така нататък, като цяло ние не допускаме толкова много често по два гола. Така че да, има грешки. Така. Костов обърка с мен този път, добавя Виктор Станчев. Да, обсъдихме го това. Аз също имам така наречените обструкции към смените на Костов. Аз едното го казах за това, че играхме твърде предпазливо, защото те в един момент бяха се наредили точно така тримата като ветрило. Нали, края в посредата, от лявата му страна Вандърка, под ясната Чандълф и то беше толкова видно. Нали, те отзад са наредени четирима и пред тях още трима. Се едно, че играем брача, наистина се едно, че беше реванш с Айнтрахт. Нали, не знам. Другото е, че според мен е закъсня. Тоест, ти пускаш, нали, пускаш Джемили след 4 минути, го вадиш той за тия 4 минути, прави три безумни грешки, ама безумни грешки. И може би за това беше един вид за назидание. Дали е правилно или не, аз не мога да коментирам. Но той влезе в 87-та ли минута, коя го пусна? Мисъл, ние до 87-та имахме една смяна. И във втората на продължението го извади. Така, ние имахме една смяна до тогава, нали така? Чандъров даза Фадига 72-та минута. До 72-та минута ние бяха направили две смени. По-рано, ние 72-та правиме първата и после са ни в 87-та впускаме Кап и Джемили. Като Джемили, да, го вадиме. За мен закъсняха тия смени. 6-7 минути беше. Да. Ще се плава с Марин вместо Рикардиньо. Да не забравяме, че Марин в... Марин защо не влезна? Ми е много интересно, това ми е въпросът. Защо Марин не влезна? Имаш ли за теб обяснение? Приложение, че в групата явно, нали, е във форма. В смисъл възстановен, така нататък няма проблем. Той, нали, се възстанови, върна се и влезна вече, но... Не би трябвало да има проблем, що ми е в групата. Приложение, че отпадна Илян Стефанов, между другото.
от групата преди мача. Да, това за Илиан Стефанов, честно казвам, не знам защо. Дали е имал някаква контузия или нещо подобно. Мен е много неприятно за Илиан, защото той тотално излиза от плановете. Не говореше за някакъв трансфер, който не се осъществи. Когато го пуска, го пуска като... Когато го пуска като централен нападател, което очевидно не е неговата позиция. Неговата позиция е... И между другото, неговата позиция за мен е точно така нареченото осмица, която пасва идеално в схемата на Костов, но явно поради някакви причини Костов не го харесва като футболист. Аз нямам дълго обяснение. Така изглежда, да. Папи Галчев също маска мейката не се използва. Казват ми, че Илиан е щупил пръст вчера. Имаше го и в коментарите някъде, сега ми пише още един човек. Извинявай. Да, добре, ясно. Ясно. Добре. Така, Николай Христов, тирето имаше 5 победи, ги вдигнаха много, но 3 са срещу отбори с уинбет на екипите. Чорбоя като им ляга навсякъде със слабото число с гола в края. Не трябваше да им даваме този респект, казва той. Аз даже в прогнозата си така го отбелязах това. Имаше няколко мача, те просто изиграха така да им се вдигне малко самочувствието от някои кръводарители. Това си е моето мнение, не ангажирам абсолютно никой с него. Но дадохме им повече респект, колкото трябва. Локо Повдив, според мен, просто никой не беше играл толкова агресивно. Може би ние всъщност играхме доста агресивно и Локо Повдив, ако си бяхме вкарали положението, можеше да сме ги били примерно 2 на 5 или 3 на 5, ако и те бяха вкарали още едно, което също имаха пропуски. Така че малко е спорно с Локо Повдив дали им вързаше до сега, но бяха прегазани миналия кръг, като... Наистина повече респект им се дадат, колкото е нужно на днешния ни опонент. Според мен смяната на Рикардиньо трябваше да дойде много по-рано. Да, но кой да влезе на негово място? Джеми ли? Той си влезе Бачев. Или Марин. Бачев да няма да го пусне никога. Съмнявам да го пусне 60-70-та мина. 60-70-та пусне Бачев. Що да не го пусне? Що да не го пусне? Ми, защото като не се получи, пак всички ще го сочат с пръст. Както и да е, да. Съгласен съм, че... Той при него най-много да направи някаква преса като хората. Нали? Това е, виж, сам знаеш, че при нападателите, нали, грешката е най-много да пропуснеш, нали, някое тежко положение, да те напсуват там. Нали, така, да. Или в най-лошия случай, първо да направиш някое тъпо влизане и да те изгонат. Нали. Да. Не е чак такъв риск. Нали, плюс това ето, пусна го смело с Враца, верно, Враца е, и вкара гол. И стана герой. Може Марин да пусне. Що да не пусне Марин? Но явно може би тренират по определен начин и примерно, аз си го представям, някой го е написал и в коментарите, мисля, че го маркирах, даже ако искаш може да го пуснеш. И Велин мисля, че беше... къде е? Да, Велин Тодоров, ето го. Може би тренират по определен начин и смяната Марин да влиза е, ако Роналдо не играе добре. Само че днеска Роналдо изигра много силен матч. Вкара гол, като цяло беше добър и може накрая да вкара и втори. Еми не се получи. Там Босато ли го спаси? Какво стана? Той не успя да я бие по земята. Ли? За кое става? За кое положение? Еми накрая последните минути Роналдо една топка стигна до него и той стреля, а Босато спаси там. Той скочи. Да. И Велин Тодоров, да го прочем все пак коментара. Марин не влезе, защото Роналдо трябваше да излезе, а Костов очевидно не искаше да го вади. Иначе за Джеми Ли треньора каза, че не успява да се включи в мача. Нямало драма. Няма драма, но той мисля, 90% съм сигурен, че видях на телевизия как не го поздрави треньора като излезна. Директно ти да си седна бесен. Нормално до някъде да те извадат в рамките на 5-6 минути да те пуснат и да те извадат. Не е приятно със сигурност и то на такъв матч. Така. Вихрен Добре с интересен коментар. Ако не друго, днес поне разбрахме, че не сме зависими само от Уелтън. При гола ни той беше на земята. Те Уелтън ги пазаха даже докато беше паднал. Да, абсолютно. И затова забравиха да пазат Цунами, който съвсем не обоспокояван си взе топка да центрира, сложи на главата на Роналдо. Николай, пак тук малко срещу Пацо, но трябва да се направи меме как тирето са на смъртно ниво и Пацо им слага кислородна маска, вече 3 пъти им слагат кислородната маска. Wet as the ocean добавя, изпуснахме най-слабия Litex от години. Да, не съм сигурен, че най-слабия от години, но със сигурност бяха напълно победими. Даже
аз салагам, че ако не беше тази грешка в защита, на 90% матча ще да се завърши 1 на 0, 0 на 1, както си беше тръгнал. Така, Ангел Христов, днес беше първият матч от такъв вид за малкия ми брат Денис. Това го пускам само за да кажем едно браво. Нека повече хора водете роднини и приятели на матчове. А между другото, не знаете дали няма се запалят повече от вас. Случва ми се. Между другото, какво мислиш за варианта? Аз много често казвам, че за мен Марин не е крило. Само, че в тази система... Той на крилото най-слабо се е представил. Имаме ляво крило с десен крак и дясно крило с десен крак. Ами ако Роналдо влезе навътре и Марин влезе като крило с ляв крак, защото е с ляв крак, това не би ли трябвало да е по-чистия вариант? Макар че пък няма да губим бързината на Роналдо по този начин. Всяко си има, нали? Има си... Не знам, интересен вариант. Интересен вариант, нещо подобно се беше пробвало преди време. Нали се въртяха и Роналдо беше ставал на върха на атаката. Не помня кой беше тогава на крилото, но дали не беше Джеймс. Двата варианта си имат позитивни, да, и негативни страни. Имаше дискусия първо в коментарите. Нямам в момента да отбелязам такъв коментар, но защо бил сменен Митков? Митко беше с жълт картон, малко поизморен и беше готов да се протегне, да дръпне някак след като направи грешка. Да. Междуто пак си правеше неговите грешки в центъра. Дет се опитва да мине между двама човека и губи топката. Това си му е патент на Асен Митков. Патент пак го направи поне два пъти, срещам в момента, на Прима Виста. Как губи топката от никаква ситуация. За Асен важи абсолютно същото като с Пламен. Асен е страхотен талант. Може да стане страхотен футболист, но трябва да играе. И трябва да му се позволи да греши. Това е. Да, знам, че не ни е приятно като сбърка, но съм убеден, че той трябва да играе. И съм убеден, че ще играе. Сники Пит казва, липса Жоро Миланов страшно много. Съгласен ли сте и спомена, че... Не, в коментарите също се говори, че ни липсва плеймейкъра. Ние като цяло нямаме, да, от човек, който да зад нападателя да прави, да твори. Какво мислиш по този въпрос? За Жоро Миланов. Аз съм съгласен, че ни липсва. Това е със сигурност, но там нещо не се получиха нещата с преговорите и връщането му. Така наречените преговори, защото нямам никаква представа. Не, да, преговорите. Дали ни липсва като такъв тип играч? Липсва. Аз не мисля, че някой може да отрече, че липсва. Според мен той липсва повече, отколкото липсва Филип Кръстев. За мен Митков като цяло се вписва добре в ролята на Филип, но наистина човека пък отпред, т.е. такъв като Жоро Миланов липсва. Жоро наистина играеше много силно. Така... KVVD Дейвид, нищо трагично, цитата е напуснал от Николай Костов от интервюто му след матча, нищо трагично не е станало, Джавата е от Джемери, той просто не беше готов да влезе, грешка, от която можеше да загуби матча в минути, където, когато имахме преимущество. Това е така, да, не се, за щастие не се възползваха противниците ни от грешката, но тя беше доста сериозна. Той даже не беше една, май, той направи две поне, сещам в момента, малко неадекватни отигравания. Няколко думи за съдята, може ли? Не казвам, че са задължителни само лоши, нали? Твое. Първо, съдята като цяло се справи окей. Не изтърва мача, нали, Гидженов, но той мача не беше много и за изтърване. Значи имало е много по-така яки, страстни, да ги наречем, мачове с много повече емоция, да тръгнат да се... Имаше реално едно спречкване там към 75-та минута и това беше. Нали? То няма как двата отбора да не са агресивни и така нататък. Бяха, но мача беше като цяло, струва ми се. Сега, не че, нали, съм бил някога съдя, но като цяло изглеждаше, че мач е сравнително лесен. Като за такъв мач беше лесен за свирене. Обаче, значи, като казахме оня ден, че тяхната... Значи те първо хикс им е най-удобният резултат, нещо, че помогне на Лудогорец или на когото е дебил, защото такъв матч е най-добре за тях да завърши хикс. Едните не са толкова недоволни, другите не са толкова недоволни, всичко е наред. И той така го свири накрая последните 10 минути. Даде 6 минути продължение, от тия 6 минути първите 2 и малко не се играха въобще, защото имаше някаква ситуация, не си спомня какво беше.
И накрая свири на 6-та минута точно. И там може да не е било точно, но си гледах часовника, нали? Не съм гледал хронометър на... 6 и нещо беше, 50 беха отишли, ма той, не се, той, си, той okay, чакше да се спълни аута. На 6 минути няма как да нададеш поне една, да не кажа две, айде две да са. Предположение, че нищо не се игра. Нали, някак. Не казвам, то може, може те да ни вкарат гол, може сме още по-недоволни, не знам. Аз не го казвам, защото нали, ние щяхме да вкараме гол, може и те да ни вкарат. Обаче на 6 минути, като не се играе... На 6 минути не се играеш. 2 минути или 3 не се играеш. Някак да свириш на 6-та минута и 10-та секунда. Със сигурност улесних. Матча беше така, и двата отбора го улесниха. Изравнителният гол, който допуснахме леко, началото второто по време улесниха съдята и той си го добута до хикса. Това е както си го и виждахме в началото. Според мен е щупен крак и отрязана глав наказателно, в което и да е наказателното поле, в което и да е наказателно поле, нямаше да доведе до дуспа в този матч. При един на един вече. Говоря. Може да пусна един коментар, извинявай. Давай. Let is the oceans, по-добре Бачев, Марини, Пацо да бъркат вместо Бабатундета, Рера, Суси и тем подобни африкански ментета, прилягащи на тирето, но не и на отбора на народа. Още един аргумент. Значи, представете си, абе, махайте го то пламен, бе, нали, там сбъркал на 18 години, няма значение. Абе, махайте го, не ни трябва, сбъркал там 2-3 пъти. Окей, добре, ще го махнем. Кого ще вземем? Български вратар ли ще вземем? Няма да вземем български вратар. Що няма да вземем български вратар? Защото българския вратар, добрия, примерно, ще струва пари. Число. Тоест, ние ще вземем чужденец, примерно Динко Хоркаш. После пък ще мръкаме, що няма нито един българин състав. Да. Не, така е, тук няма две мнения. Аз не, мисля, че съм прекалено край мненията на такива, които дори тези, които искат да го сложат на пейката или да го сменят, са твърде крайни, защото той точно трябва да му зададе правото да греши. Това е положението. Както се казва, трябва да ги изтърпиме тия неща и това е съвсем нормално. Няма футболист, който да е да излезна от школата, да е минал през Левски, нали, каквато и кариера да е направил, да не е минал този период с грешките, които правят впечатление. Това е положението. Не може да сравняваш Хоркаш с него, Луц брат, да пише с големи букви. Не знам точно какво плана. Защо съм го сравнил? Не го сравняваме, да. Луцаш в момента категорично е по-добър врата от Пламен, само че за да го вземем него или друг, после ще питаме, що има един българин състава, приедно Кристиан или Краев, или Митков. Айде, двама да са. Нали, винаги ще си намерим нещо, за което да сме недоволни. Нали. Нали, аз не казвам, че аз за това започнах в началото. Това е най-слабия матч на Пламен Андреев за Левски. Това е обективен факт. Той е по-слаб, отколкото предишния. Въпреки, че нали, там просто и двете грешки бяха наказани. Този е по-слаб матч. Нали. Обаче, какво променя това? Ще го разпълнем на кръст? Шава ще припомна, че с Шкупи Пламен спаси едно или две положения накрая. На Герена. Ние може въобще да не стигнем до мачове не с Айнтрахт, а с Апоел. Какво щехме си говори тогава? Да, други разговори. Така. Тук ни напомня Атанас Георгиев казва, защо Хоркаш има 11 гола, Пацо 8 допуснати. Да, това просто не ги сравняваме. Този разговор в момента го прекратяваме, защото в никакъв начин не ги сравняваме. Просто той е един от добрите вратари. Хоркаш става дума, защото е един от добрите вратари в А група. Прави добро впечатление. То не сме ли ние с най-малко допуснати или бъркам? Не, тирето с най-малко допуснати. Вече с по един повече. 6 на 8 бяха допуснатите, сега са... Али съответно 7 на 9. Кой очаквате да замени Пацо, пита да. Симеон Маринов. Абсурдни са нападки срещу него. Кой ще го замени? По-малко. Даже Ярда и Лудогорец имат по-малко. Така че това беше глупост. Okay. Колко по-малко? Разликата не е голяма. Колко по-малко имат? Не, имам по-малко допуснати и Черно море, Лудогорец имат по 8, ние имаме 9. Вече имаме 9, да. До днес към бяхме 8. Така, абсурдни са нападки срещу него, кой ще го замени, всеки греши. Кан, Нойер, този ония, Саймън. Симън, какви грешки. И той ми е съкратил живота. В национален отбор, не в клубния му. Всеки може би не помня само Шмайхел да е правил нещо фрапантно. Така е, да. Имаше той. Говорим за Петър Шмайхел. Аз си представям, не за малки. Да.
Така. Абе, той малкият беше много, е много, не беше ми е много добър. Добър е, но да. Синия доминация, мисля, че с Дарма ще изглеждаме по-добре в средата. Много по-добре в средата, казва той, човека за този акаунт. И аз съм съгласен. Просто отвратително това, че трябва да се лишаваме от един от футболистите си. Въпреки разнопосочните мнения за Дарлан, само паса ще ви припомня миналия, т.е. по-миналия кръг. Паса, с който изведе Роналдо за гола му. Нали, това са такива отигравания, които нямаме друг футболист, който може да ги прави или поне да е показал, че може да ги прави към момента. Дарлан, според мен, наистина ще допринесе за повече може би творчество, така да го кажем, в средата. За стабилност имаме Анди Краев. Атанас Георгиев, в потомките Томето каза, че нямаме плеймейкър и търси новия Дарко Тасевски. То от Дарко не сме имали такъв изявен. Аз ще го кажа така. Рикардиньо, ако си има Дарко Тасевски... Ще е гара да, Денвер. Да, ти си представяш си едновременно и с Лотан и с Дарко Тасевски да извежда Рикардиньо и с Ронал. Да. Би било много хубаво. Виктор Майер с силни думи, даже малко прекалено силни. Господа, позволявам си да ви напомня, че Левски е професионален клуб, а не юношеска формация. Най-вече Костов показа за пореден път, че е слаб треньор, аматьор. Това са прекалено силни думи според мене, особено последната дума. Това е абстрактно мнение за момента. Аз ще кажа просто, че аз не си спестявам. Това са пълни измишлотини. Извинявам се на човека, но всеки си има право на мнение. Това не е нали, в математика 1+1. Това значи Левски, значи когато Митков и Андреев играят силно, Левски може да е юношеска формация. Обаче като изиграят слаб матч, в случая Пламен, нали, Левски не бил юношеска формация. Виктор Майер пропуска просто момента с това, че във всеки един клуб, когато се дава шансове, най-хубавото нещо и най-нормалното нещо се дава шансове на млади футболисти и когато те са показали някакво желание, стабилност така и развитие, е нормално да им се даде правото да допускат тези грешки. Виктор, и това е абсолютно във всеки отбор в цял свят. Така че това Виктор, е трогателно. Виктор носи пусна интервюта на господин Арсен Венгер, предполагам знае кой е, за развитието на млади футболисти. Как трябва да се изтърпат? Ако естествено нали, покажат развитие, защото ако някой ми каже, че Пламен Андреев не показва развитие от оня матч с Славия 2021 година, когато го пуснаха, нали, извинявам се много, нищо не разбира от футбол. Защото, не знам, да, сигурно Станимир Стоилов, който толкова много харесват, и аз включително всички, аз не знам леска, кой да не харесва Станимир Стоилов като треньор поне. Значи, извинявам се много, аз пак ще го повторя, няма човек на този свят, в което и да е поприще, който да се развива в ЕТК. Винаги има и падения, и спадове. Въпросът е общото движение да бъде нагоре. Нагоре, да. Нали, то винаги ще има спадове. В момента сме в спад. Факт, няма спор. Че една назад, спор, две напред. Въпросът е, ето го тук на коментар на Let is the Ocean. Спадство трябва да се критикува. И факт, защото ако кажем всичко е спокойно, нали, също е грешно. Но трябва да му се помага и да работи с него, а не да го сринем на 18 годишен и да си остане цял зад посредствен и лобилен. Той има, за мен и... Представете си след няколко грешки, предния матч грешка и тоя грешка, ако тотално го сринем психически, вместо един ден да получи много добър вратар, защото аз съм убеден, че това може да стане, ако той продължи да работи правилно, естествено, то зависи от него, ще приключим и пак ще търсиме Пола Чек, Миколич, и да не продължавам, защото не... Не искам. Да. Така. Кейви Види Девид казва, Норд Зеланд са с по-ниска средна възраст от нас, но видяхме, че възрастта не е проблем, когато играчите имат класа. Това е малко критика пак към младите, но знаем в България какво е развитие на футбола и от школите какъв тип футболисти излизат, така че тези, които имаме в първи отбор на Левски са така скъпоценни дарования от школата. В този ред на мисли сетих за едно от най-смешните
неща, които прочетох в последните дни от четвъртък насам. Богдане, ти не знам това дали си видял. Ако ритнеш в Дания, ако ритнеш силно от футболна топка, тя или ще отиде в Северно море, или в Балтийско море, или във вратата на Лудогорец. Това ми беше много забавно от последните дни. Както разбира се, всичко с техните титулярни футболи, седемте им титуляри, които бяха оставили в България, дават пресконференция, вместо да затова паднаха, нали? Така, малко кръга на шегата да поразведриме по положението. Пак има някакви наченки, виждам в настроението, леко апокалиптични. Не би трябвало да е така. Наистина има спад, както ти каза, да се надяваме, че това ще бъде овладяно. Сега има пауза. Много важно да отбележим, има пауза. Матчът с Арда обаче, кога ще бъде изигран, аз нямам никаква представа. Видях, че се коментира по-рано в чата. За сега не знам да обявявам по какъвто и да е начин или да има какъвто и да е слух, кога ще се играе. Сигурно за декември ще го оставят да се изиграе в ледената парзалка на Славия. Пример. А с Арда? Какво на шегата? Да, с Арда отложения матч. Не знам дали ще има време да се изиграе сега, в положение, че не е обявено нищо подобно в паузата. Както изиграхме матча с Пирин в отложения матч с... С кой изиграхме? В Пирин, нали така, да? Отложен матч с Пирин, който ги изиграхме в края на миналата пауза на националните отбори. И въобще пауза за националните отбори в България носи много неприятни емоции, както видите. Въобще самия факт, че идва, че се приближава такова нещо. Така. Никола Георгиев, аз се надявам отбора си върне енергията от началото на сезона, когато определено играехме по-добре. Бобин казва, не се борихме за победата последните 20 минути, доиграхме мача, все едно пазихме резултата. Тук не съм съгласен. В момента, в който укротихме, искахме така леко да забавиме подновяването на играта, беше в моменти, когато противника беше в подем. Това е съвсем нормална част от футбола. Леко да се опиташ да укротиш нещата. Като даже ние в точно последните минути мислех, че може да се получи нещо, което не се получаваше колко пъти не се случи последните месеци само. Да вкараме в последните минути. Това ми се струваше, че е възможно и днес, за съжаление, не се получи. Тоест, ние си ги бяхме понатиснали към 80 и... след 85-та минута, сериозно. Синя доминация, проблема при младите, че са непостоянни. Но Митков първото по време ми хареса много и игра страхотно, второто обаче бяхме с 10 човека, казва той. Има го това с непостоянство, да. Съгласен съм, че по-скоро го има, но това пак е част от развитието. Част от процеса. То ако някой очаква млад да е постоянен, то няма такъв. Те даже най-добрите, които играят в Висшата лига, в Германия, в Испания, в Италия, и те имат слаби мачове. Обаче никой не им казва, вън, махай се, как мога така грешка да направиш? Ма не, ето сега ние сме трибуна Левски, ама ще дам пример с Бербатов. Бербатов колко гола вкара на Левски? Нула. Викаха му Делфин, чето ние му викахме. Нали? Излиза майка му, го защитава и така нататък. Той го защитава, тя го защитава не от нас, а от техните да не го бият. Да. Нали, това е преди. И какво направи Бербатов? Ние такъв футболист скоро няма да има в България. Факт. Нали, тук някой ще каже, да, в трибуна Левски, ама да говорят. Ами, що да не говорим истината? Направиха го на нищо. Само, че човека го продаваха, слава богу, правилно, разви се и сега в момента дете се вика Манчестър Юнайтед, нали, такъв нападател, ако имат, нали, ще се радват, а не там Кьо и Лунд, Мио Лунд, не знам си къв си Лунд. Нали, може да се развие човека, друг, по същия начин. Владимир Киров, мача с Арда може и преди изборите в събота да се изиграе. Аз тогава имаме гостуване в Стара Загора. В този кръг. Така че съмнявам. Аз мисля, че не е отложен кръга, просто ще се играе в всички дни преди и след изборите, но не в неделята на изборите. Така предполагам, защото за тогава е насрочен този кръг. Не мисля, че има пак пауза. Защото това значи да има пауза за националните отбори, един кръг и пак пауза заради изборите, което ми струва абсурдно. Нали така? Да. Кръга, който се пада тогава, е с гостуване в Стара Загора. Така, ами добре, аз мисля, че може да... Те славя си бият Арда изглежда. Те в момента играят между другото, това би било наистина
любопитно. Я, така ли? Еми, тук ще погледна само шифруване на око. Слави Арда, 1-0, 90 и някоя си минута. По добавено време сега. Еми, те в момента okay. са пак конкурент за първите места, така че благодарим на Славия. Да. Добре, мисля да затваряме този епизод. Да, ами те са... Така, това защо така стана? Махаме го. Свърша мача. Давай последни думи за днес. Последни думи за днес. Ами, гледайте ни в понеделник. Защото ще е хубаво. Така е. Пак ще сме надявам се до тогава да изчиста духовата музика, защото извинявам се, ама съм малко болен. Което предполагам се е проличало. Извинявам се, просто ама няма как. Тук трябваше да спасявам положението, защото другите избегаха. Другите се крият различни... се не са крият нас. Да не сяваме смут. Всичко е наред в редиците на трибуна Левски. Тук апокалипсиси няма. За сега никой не протестира и срещу ръководството. Пак да видим. Няма пресконференции, едно друго. Да. Така, хубаво загадна Богдан. Видяли сте всички, предполагам, в социалните мрежи. Бяхме пуснали така една загадка, която мога да кажа, че много бързо беше разконспирирана. Така че понеделник в 18 часа гледайте един много, много специален епизод, който ще обявим съвсем скоро. Там ще бъде изтеглен и един от вас, който е познал госта. Ще спечели награда на трибуна Левски. Така че следете ни в социалните мрежи, а в събота 18 часа е този много, много специален и смятам емоционален епизод за всички левскари, който ще се случи наживо в трибуна Левски. Така че за днес толкова. Уикенда не започна по начина, по който не си искаше. Можеше да свърши и по-неприятно. Така че Левски продължава със само една точка от шесте възможни в последните два кръга. Това не е много добре, но ще е много важно да си вземем мачовете с другите отбори, които ни предстоят. Имам предвид с отборите, които не са от топ 6. Ние в момента с топ 6 имаме проблем, че не сме следващия мач с отбор от топ 6. Победили. С отбор от топ 6, да. Даже след няколко часа може да от отбори топ 1 май. Ако правилно... Да, точно така. С Черно море е матча, който играят с Локомотив Пловдив след няколко часа. Така. Благодаря ви, че сте с нас. Абонирайте се за канала и следете в социалните мрежи, защото естествено предстои нещо много специално. Няма да спим и да си почиваме през паузата. Така че бъдете с нас. Благодарим ви и днес за интереса. Чао! Само Левски!